Здравейте, здравейте и добре дошли в втори епизод на Villain Hearts. Ние сме Карл, който е пленен. Карл е в момента пътува към този камп, а аз съм Емил, който съм пленен от тези лоши германци. Това се случва в момента и най-вероятно Карл трябва да ме освободи или да се срещнем с него. Той не знае най-вероятно, че съм тук, но ще е много забавно. Така че да видим какво ще стане. Благодаря ви супер много за многото лайкове на предния епизод, за това, че ви харесва играта. Продължавайте да лайквате епизодите, защото така помагате мега много. И да започваме с втори епизод на Villain Hearts. Аз съм този печага. Какво има тук? А, така деца ги принили. Отново, за който иска да прочете нещата, ще штракна по един път и ви може да седете на пауза и да прочетете тези интересни факти. Предния епизод имаше хора, които казаха, че са ги прочели всичките и е било доста интересно. Просто няма време да ги чета всичките на камера, но изглежда като доста интересно занимание, защото е нещо истинско. Моля ги удрам, да мога. Здрасти. Иска да му сложа храна на кучето. Добре. А това мога да го въртя, ле? Аре, храна на кучето. А, вода на кучето. А сега вече мога да премина. От тук трябва да взем... Оп, тук има нещо друго задърпане. Някаква ръчка. Нищо не мога да дървам тук. Ток някакъв. Нищо. А казана с храна... О, чакай, видях нещо. Имаш снимка там, която можеш да я взема. А! Карл! Здравей, приятелю! Здравей! Той дето е женен за... Жена ми. Мария, как е? Писмо. Dearest papa. Скъпи татко. We live in a climate of uncertainty. Germans use the people of Saint-Mihiel as human shields against the French bombings. I hope the Germans treat you well and that your wound has healed. Your grandson sends you kisses. А това е писмо за баща. All my love. Please write soon. О, капитана. Но да не навидят. Така, първо да вземем това нещо тук. И разбира се, ще ви дам да прочета какво пише. Photo frame, even through the photography was not widespread. The many soldiers had their photos taken before setting of war. Ага, снимат се преди таковата. Окей. Дърпай, брато. Трябва да им направим манджа на тея, най-вероятно. Храна е вода. Не работи ръчката първо. Така, лъгън. А, не. Защо не работи? Ага. Видяхта. Пускай вода. Така, сега сосиджес трябва да пуснем. Значи вода. Заграем водата. И накрая сосиджес. Горе има табелка, защото. А, това ще е яка супа. Айде на супата! Топла! Топла супа! Оу! Това са британците, обстрелват! Предалците на обстрелват! Бягай! Спасявай се, дедак! Тук ли са скриели? Атакувах на британците, където бях пленен. Да видя дали ще оцелея. О, някаква куча ме намери. Здравей, доги! Играя с кучето ли? Май съм жив? Жив съм, yes. Ние сме живи, приятели. Живи сме. Готино кученце. Дали ще ме спаси? А в тая посока дали няма да има нещо? А, кучето? А, мога да командвам кучето. Мога да му кажа да стои тук. Ако искам, аха, добре. Жив ли си? Дали е жив? Къде е Карл? Трябва да намерим Карл. Отгоре шипови някакви, добре. Я вземем едно вино. Може би ще ми трябва. Ей, бомби ли са това? Няма ръчка. Трябва да намерим ръчка. Окей. Къде ще намерим ръчка? Някъде ръчката да не е горе. Ръчка. Къде може да намерим ръчка?
тук вътре. Аз не виждам ръчка, честно. А, кучето му дахме. Себия, себия. Аха, как си играе с кучето? Хайде. Вино. Може да взема още там бутилка? Мога. А не мога да разбера. А, кучето мина от тази страна, ле? А, ето го горе. Ето го горе, видяхме го е. Вземай кучето. А, едно си ми ръчката, брато. А така, доге. Добро кученце, ти си най-якото куче на света. Хварай! Най-доброто куче на света, хвара, виждали ли сте? Е, това е доги, трябва да го кръстим. Ще го наречем Макс. Аха. Ела е. Ела е коч. А, иска горе да го кача, така ли? Добре, ако, ако съм бърз... не става. Нещо тежко ми трябва. Ето нещо тежко. Намерихме нещо тежко. Да, играя с джойстик за тия, които питаха в предния епизод. Аха, трябва да го дигна най-догоре и да качам. Чакай! Така, 3, 2, 1, тичай! Добре. Кочето ще отиде най-отгоре сега. Доста е красиво направена тази игра. Вижу, графиката е супер готина, честно да се кажа. Чакай, къде отивам? Не мога да скача, оп! Аре! Ясе, качих се. Качихме се. Карл, дано да е жив Карл. Бе, ми ще отзаде войната как гърми и работи. Но... войната не е хубаво нещо, приятели. Никак. Едно тази страна пора дали има нещо скрито. Плот мога да намеря скрито моя, но няма да ги търся твърде много. Ако видя нещо скричко, ще го отваряме. Опа, какво намери вътре? Надолу и с хиксах. А! Мога да разкопавам ли? Окей. Здрасти! Разкопахме с чарпака. Карал е опасен. Не, той не е Карал. Това е Емил. Мината на гръмна. Но там има нещо скрито. Good boy. Има мина. Ама има и такова. Има... ааа! Сигурно трябва да намеря нещо да хвърля, защото... виж, там има... хей, action complete. Какъв action complete? Мога да разкопавам тук, не? Оп, кой сте? А, намерихме нещичко. Добре, да го проверим какво е това. За тя, които искат. Valiant Stores Content Memorabilia. Не знам какво. Който иска, може да взема пауза и да прочете. Продължаваме нататък. Това отгоре. Трябва да видя как да го оцеля с нещо. Е, хубаво ли, ти много... може да те фърлям, искаш? Може да го фърля кученцето. Виж колко готин свива уши, това е най-якото куче на света. Само това ще ви кажа. Това намеря. Това намеря. А, Коко. Добро куче. Добро куче. Хай, Шарл. Шарл ще викаме, няма да е Макс. Шарл. Хоп. И си взе кокочето. Така, а, ето как ще вземем тоя... това скритото нещо, което е... Crucifix. Majority of soldiers believe in God. Повечето войници вярвали в Господ. Не им е помогнал най-вероятно, но както и да е. Войната е... не е готово нещо, но играта е много яка. За сега още няма много тъжни неща, но... поставяш го заробиш ли? Е, нали го намерихме вече? Сега тук трябва да направим следното нещо и да гръмна тези 100%.
Йеп. Ха-ха, как се радва нашия кучето. Копай! Копай, казах, бързо. Коче. Ой-ой, трябва да съм внимателен. Добре. Взехме още едно тайно нещо, което е някакъв часовник. Компас, Soldier's Use Compass is to gain their bearings in open countryside. Използвали са компаси. Така. Ух, внимавай, дедунка. Поне взехме компаса, така да начин. Сега сме надолу. Трябва да съм просто внимателен. Здрасти, здрасти, Шаро. Шаро ще го кръсим, Шаро. Инструменти някакви. Гладно ли се, коче? Кучето ви... О, не, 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 не! Не, спокойно, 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 ще освободим, ще освободим. О, не, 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 не! Minutes earlier on the other side of the front. Британските атаки са продължили. Искат да вземат Порт Артър. О, ето, ние сме с Фреди. Вибрира стабилно джойстика. Няма... Сър, yes, sir! Сър, yes, sir! Патака! Упс! Упс! Трябваше да изчакам да спрат да гърмят, че тогава. Да презареждат. Бам! Бързо, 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 бързо. Бързо, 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 бързо. Вижте огъня къде стига зад мене. Е, измряха войниците. Удрей! Газ, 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 газ. Е, сега ще го накажем този. Остана само един войник. Само един войник остана! В атака! Къде е тенцето е тук? Ело тенцето. Пак трябва да го заостим сега най-вероятно. Така. Давай. Първо две, после три, после две. Аха. А то с... Не, не, то с два, то с три. Окей, разбирам. Тук искаш двоен. Сега искаш троен. Иска различни динамити. Това е с три пръчки динамит. Е, айде, айде, ще не го се е. Пащай. Е, как три, бе? Нали три искаш? А това е четворен. А тройния е горе, ясно. Ето му троян. Заповядай. Хо-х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 о
Този кафе, че говоря на такъв език. Това ще е. Ще го натиснем, само пред това съм махал там, брато, че да не гръмнеш ти заедно с подземието. Натисни! Кабум! Графиката на играта е 10 out of 10. Просто. Много добра, много макеф. Така, вдясно. Опа, имам някакъв бумеранг тук. Сървал съм едно от нещата, но не пречи. Какво пиш за бумеранга? Кукурик найф. Кукурик найф was used by the Gukanans Gurkhas. The British unit composed of colonial Indian troops. А, Indian troops е имал също добре. Индийци са участвали също в войната. Кученцето ми! Бе, дали съм го спасил? Бързо, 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 бързо! Стреляй! Йес! Спасил го! Успях да го застрявам. СОС! СОС!
Ще може ли да срежеш да спасим кученцето? Но то спокойно, че цялото ще стане пране. Йей, най-якото куче на света. Браво, Шаро. Или Макс, или както се казваш там. Шаро, Шаро. А, неговите вериги, аз късаме. Мерси, мон ами. Мерси, мон ами. Което означава благодаря, приятелю мой. Мерси, бон ами. Не бон, мон. Бон е хубав. Мон е моя. А, обяснявам му, че то с моя син. Таре, на жена му... На жена му мъж. На дъщеря му мъж, колко говоря. Freddy and Emil hunted the elusive Baron and his regiment in Ypres. Окей. Okay. Да, история април, Белгия. Изиграем ли още на акт? Ай, ще изиграем. On April 22nd, 1915, chlorine gas was used for the first time by the Germans. О, да, хлорин газ след се използвали. После са го забранили работи Женева сега. Бързо, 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 бързо. О, помрях, окей. Okay. Няма да стане по този начин, приятели. По този начин няма да стане с Брутфорс. Както казах, на тази игра са малко по-дълги епизодите, така че... Добре, няма да стане да дойдат. Тук трябва ми маска. Игра... А така да прочетем. Значи, Battle of Apes, Ypres, Белгия. First Gas Attack. Зепелин бомбардмент. Това е като са експериментили с зепелини. Не е бъл спешен. И... Това. Чакай, едното не го прочетахме. The Dogs of War. Да, деца участвали във войната. Който иска мое за на пауза и да прочете. Така, сега трябва да видим как да процедирам. Кучето ще моли... А да, кучето ще моли да влезе под газовете и да натисне ръчката. Давай! Браво! В атака! Браво, доги! Браво, доги, браво! Ей, не отмога го погаля, ле? New diary unlocked. Не, диарията, няма ги четем. Така, тук има нещо. Сега сме заедно с Фреди. Аз продължавам да съм с чайника, обаче. Не може да отидеш да го вземеш, ле? А, трябва да... Какво стана? Що не мога? Мерси, брат. Ой. Ой, гуд доги. А, кой намери? Аха. Така. Трябва да слезем надолу това един път. Още един път. Така е сега нагоре. Един път, спри. Да може да вземем тук има нещо скрито, което трябва да видим. Така да прочетем какво е това. Canadian Identification Tag и канадците са участвали. Large aluminum disc, which because of an emergency issue, unique shape. And it's only placed by standard British tax. Добре. Така, продължаваме нагоре. Още нагоре. И това е максимума. Ами аз как ще се кача нагоре? Може би трябва да... Аха. И сега нагоре още. Или надолу. А, надолу. Дай при мене, коче. Браво. Браво, коче. Кой намери там, бе? Това може да го взема, кой е то? Защо слягах тук изобщо долу? Не! Защо паднах отново долу? Не, не, а.
Така, седахме надолу още. Така. Това е възможно да... Аааа, окей. О, това е машината, която трябва да спрем. Ще тая игра на готина. Така. Вече има и някакви пъзели. Ожен път. Така, това го направихме, мисля. Ще дойде цялото. Сега трябва от тая страна да направя те. Ожен път. Не. Ожен път. Още един път. А, така. Правим едното да влиза в другото. Чай, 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 сега и от тук трябва да влиза в другото. Момент. Ага, то обаче... Виждам, виждам, виждам какво трябва да правим. Още един път. Още един път. А, така. Обаче сега остана тук да докарам тая решетка горе, за да може да повдигнем. Окей. Не може да го взема. Може ли да дойде при мене? Как да извикам кочето е? Я видам кочето. Така, нещо, нещо. Тук пише, че трябва да стакна две едно върху друго. Но не мога да разбера откъде да ги взема. А, ето. Това е защо не го видях. Оп, нещо с кричко маска. Маска, да прочетем за маската историята. Urine soaked cloth в, в урина. Защо в урина? А, урината е реаквала в, в урина и го неутрализирала общо взето. Някакви такива неща, но можеш ли да седете там пауза и да прочетете точно какво е било. Много интересни факти дава тази игра. Хем играем и хем да научават на някакви много интересни неща от войната. Аха, аха, знам какво трябва да направя, знам какво трябва да направя. Така, сега. Коче, здрасти. Какво искам от тебе? Искам да дигнеш нагоре един път. Бутай. Така, и после да свалиш надолу. Не! Не, сваля надолу, коче. А, така. Ще оправим гадната машина и отпуска гъста, няма проблем. Така. Искаме. На червено е! Рип! Спряхме най-накрая гадната коринска машина. Фатака! Убийте нацистите! Те тогава не са били нацисти, май още. Германци са били само. Втората стона стават нацисти. О, някой ми писна и стълба. Да се върна успешно. Окей. Здрасти! Let's go! Let's go! Мона ми. О, Цепелин? Ще фърля, ще пълна отвора. О, бомба! Тичай! То отгоре, не отдолу. Какво намери? А, ние ще скрипта намерихме, добре. Да го видим какво е това скритото. Gas Canister Deployment Strategy. Аха, вижте как са ги таколи. Са пускали гъста. Окей, okay, отново пъзел. Ще вържем, може би, кучето е тук. А с игрка го... Чакай. Тук е мощно нещо. Ето е. Това е. Фреди, не умирай, Фреди! Hurry up! Колкото мога бързам. Бомбата ще гръмне всеки момент. Не мисля, че е лесно. Влизай в...
Влезай в кошницата бързо. Help me, Emil! Чуете ли го как вика? Спокойно. Хикс. Не може да го вземе. Ами. Скока, ще стане ли? Ще стане ли? Опа! Thank you, my friend. Thank you, my friend! Can you help? Can you help? Don't worry, friend. Don't worry, friend. Не се мисли. Много кеф, че не са говорят на език, а не на някаква измислица. Така че часовника взехме, което е последното от това. Pocket Watch. Time was important factor for the soldiers. Защото трябва да знаят кога да атакуват, къде, какво да се случва. Два неща. Копай! Копай! Бомбите идват! Копай! Бягай! Спасяй се! Run, boys! Кой си ти, бе? Коя е та? Тая ма спаси. Уу, хора, тук ще спрем. Чайте, да. Belgian student living in Paris. She was hard on the trail of her missing father. Белгийски студент учил в Париж. Fate smiled on them. They were all going in the same direction. But while approaching Vimy, a German squadron spotted them. Стига, бе. Пак ли ще ме атакуват със самолети, бе? Хора, това ще е всичко за този епизод. Надявам се ви хареса. Следващия епизод, вижте какво ще правим с количката. Но да, аз бях Дидо Ди. Не забравяйте да стучите лайк бутона. Чао, чао и до нови срещи.